Здравейте по БНТ2. Започва предаването Знание БГ о студиото в Пловдив. Темите ни днес. Иновации за по-привлекателно ефективно образование в Пловдивското средно училище Пейо Яворов. Децата от Пловдив и областта вече имат възможност да получат необходимата помощ в напълно обновени помещения в ресурсния център за приобщаващо образование. Приключиха регионалните училищни състезания по правопис на английски език Spelling Bee. Студенти-медици от различни държави помагат в набирането и изпращането на помощи за пострадалите след опустошителното земетресение в Турция. В рубриката «Как да четем» представяме пътеписът на един котарак от Хиро Арикава. Добрият опит на средно училище Пейо Яворов в Пловдив бе представен на последната регионална среща на иновативните училища. Студиото ми с директора му Пламен Стоилов, който ще ни разкаже повече. Здравейте! Здравейте! Една от иновациите, която така се оказа, може би най-интересна, по-нестандартна, бяха учениците медиатори. Кажете ни повече за нея. Какво представлява? Да, така е. Тази иновация може би поражда най-голям интерес при зрителите. По-нестандартна се оказа. Така е наистина. Не е често срещана практика, доколкото ми е известно, на територията на България, в образователната среда. Първо искам да кажа няколко думи за нашето училище като иновативно училище. То е такова от 2020 година с 4 годишен срок на иновации. В момента сме в третата година на изпълнението на тези иновации, като сме се постарали да ги насочим към трите етапа на образование, респективно начален етап, прогимназиален етап и гимназиален етап. В гимназиален етап е тази иновация, за която вие споделихте преди малко. Тя представлява клуб по медиация, който се реализира в така наречените факултативни учебни часове, където ученици от 8 до 12 клас до 3 в паралелка се явяват като така наречени медиатори в училище. Кой ги обучава? Обучава ги колега, наш учител по философия, колегата, и в партньорство с Център за професионално образование Интера, които накрая им дават сертификат за завършен медиатор на ученици. Това е един вид заместител на училищния психолог и педагог ли се явява? Това е един вид не точно заместител. Или етап към тях? Това е един вид помощник. Някаква предварителна стъпка, първоначална стъпка, когато има, да кажем, някакъв конфликт. Може да е поведенчески, може да е полоста ученик-ученик, може да е полоста ученик-учител. И разбира се, когато е уместно да бъде ангажиран клубът по медиация, то обучени ученици, наши ученици, се явяват като медиатори и се опитват да разрешат този конфликт. Както знаете, медиацията е извън съдебно споразумение, в което, да кажем, две страни имат доверие на трета страна, която е независима от тези две страни, и третата страна спомага да се разреши определен конфликт. Имате ли вече такива разрешени конфликти? Имаме разрешени конфликти, но вижте, разбирайте, че ние се обръщаме към този клуб само тогава, когато е уместно. Има моменти, в които да кажем, че не е за тяхните правомощия. Така, ще питам самите учители как го възприемат? Имат ли авторитет тези медиатори? През учителите. Имат авторитет, защото в повечето случаи тези медиатори подпомагат изявата на учителски авторитет. А техните са ученици? Техните са как ученици. Как ги възприемат? Им имат като доверие. Арбитри в спора. Да. Техните ученици имат доверие, най-малкото, защото самите медиатори са излъчени от учениците в съответната паралелка. Гост за един ден. Това също ми стана изключително любопитно, като разговаряхме с вас. Какво представлява? Има ли интерес към тази иновация? Да, тази иновация също е атрактивна и интересна. Основно защото е насочена към най-малките, първи, четвърти клас. Този гост за един ден обикновено се явява родител на наши ученици, който родител има интересна и атрактивна професия, като идва и в рамките на един ден обяснява максимално подробно, както теоретично, така и практически и нагледно, спецификите на своите професии. А мисля, че декември месец беше, малко преди празниците покрай Рождество Христово, наши ученици посетиха завод за шоколад, който е около Пловдив. Да, сте любопитно място. Да, именно по тази инициатива го за един ден и видяха нагледно пътят на шоколада от самата фабрика до вече търговските вериги. Родителите готови ли са да ви затрудничат?
в този проект? Активни ли са? Активни са родителите. Използвам случая да им благодаря за тази тяхна активност. Като тук говорим за най-различни професии. Лекари, пожарникари, полицаи, даже кулинарни инфлуенсери, които също обясниха новите нови професии. Трябва да свикваме с тях. Каква е като цяло целта на тези иновации, които въвеждате? Аз видях в една презентация, че включително и в, как да кажа, в точните науки, където няма възможност много за творчество, дори и там има интересни нововведения. Но каква е целта? От една страна целта е насочена към училищата да могат да преценят спрямо своята специфика и профил на учебното заведение какво ново биха могли да добавят от гледна точка на учебни предмети дори и тяхната реализация. От друга страна ние се опитваме да, как да кажа, да предвидим бъдещето. Трудно се получава това в днешно време, защото вие знаете, че бъдещето толкова бързо идва, че точно когато си мислим, че сме го предвидили, то вече е при нас и е настояще. Това ли са новите начини на обучение, казахте, бъдещето, които предстоят и да забравим конвенционалните методи в училище? Това са спомагащи методи на обучение, в които са ангажирани няколко страни. Разбира се, училище, учители, разбира се, ученици, които са активен деец и бих казал субект, а не обект в тази образователна среда и не на последно място родителите. Самите учители как го възприемат? Питам ви, защото това изисква, може би, повече от тях. Да влагат повече творчество, повече работа, да измислят нови идеи. Учителите бих казал, че са активни, защото, както вие споменахте, имат поле за изява в своите идеи и творчество. Получаваме постоянно, ежеседмично бих казал, предложения от тяхна страна за новости в образованието, нещо, което трябва да обновим, нещо, което може да спомогне за качеството на образователния процес и там, където е уместно, се стремим да ги реализираме. Добре, благодаря ви. Успех. Отново ще говорим за иновациите в училище Пей Яворов.